Господи Исусе Христе, Сине Божий, събрали сме и във Твоето свято име. Вярваме, че където двама и три не са събрали Твоето име, Ти си там. И Ти си тук посред нас. Вярвам, Господи, изповядвам, че Ти си посред нас. Ти си тук, за да ни научиш какво да направим, за да не погубим душите си. Как да постъпваме? Как да вярваме? Как да се държим в Твоето присъствие? Помогни ни, защото много често забравяме къде се намираме. Забравяме при кого стоим, пред кого стоим, с кого стоим. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те сега, Господи, за този пост, който е обявен в цяла България, да опазиш България. От катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от катастрофални бури, урагани, торнада, от катастрофални бедствия и между особици, от катастрофални войни. Молиме Те, Господи, да опази страната ни от наказания, защото ние знаем какво правеше с народите, които бяха около Израел. Пращате им скакалци, пращаше им суша, пращаше им и такива неща, че им съсипаше реколтата, това да не бъде с нас в България. Ти виждаш, че много българи сега в днешния ден постят и се молят за страната ни. Молиме Те да вразумиш и Ти управници, които се карат и се препират, моля Те да ги докараш до покаяние. Да изберат достойни българи, които не преследват своите егоистични, кариеристични цели, а искат да помогнат за възстановяването на стопанството в България, за мира в България. Моля Те, надари ни и подари ни с мъдри управници. Господи, някога Ти подари мъдър цар на Израел и Израел благоденстваше. Подари на България мъдри управници. Не, че заслужаваме, не заслужаваме, но просим за милост. Също Те молиме, Господи, за тия проповедници, които изопачават Словото Ти, да бъдат изобличавани на време, разкривани, за да не внасят пагубни ереси между народа, да не изопачават Писанията, да не обесилват Словото Ти. Господи, разкривай ги, изобличавай ги, ние Те молиме за тия брати и сестри, които Ти вдигаш и им даваш откровения, за да знаеме къде се намираме. Да знаеме как да постъпваме. Молиме Те, Господи на силите, бъди между нас, ръководи ни и пази ни. Молиме Те, всеки един от нас и домовете ни да бъдат под Твоята кръв. Да бъдем защитени и опазени от атаките на антихристи, лъжехристи, лъжеучители, магьосници, сатанисти, шамани и други слуги на сатаната. А ония, които вършат тия дела, върни делата им на главите, които поставят мрежи, за да препъват Твоите чуда да паднат в собствените си мрежи. Които копаят ями да паднат в собствените си ями. А Твоите деца да бъдат избавени и опазени. Молиме Те за тежко болните, Господи, Ти ги знаеш, имаме ги на списъци и сме ги предлагали пред Теб много пъти. Всеки един от тях огледай, виж, помогни, изобличи, откри каква е причината, Господи, и води ги към освобождение и спасение на душите и телата им. И сега Те молим, души святи, прости ни, че много пъти в това събрание сме Те канали Ти да ръководиш събранието и когато започнеш да го ръководиш, започваме да се разсейваме, започваме да не слушаме, започваме да си гледаме и да си слушаме телефоните, започваме да се препираме, да задаваме въпроси, когато трябва да мълчим и затова Те молиме, помогни ни. И прости ни, че до сега не сме
te počitali i uvažavali. I sega otново te молиме ти да ръководиш това събрание. Оставаме се в Твоите ръце, ръководи ни, пази ни и помагай ни. Амин! Ще се молиме, милост Господи. Какво да правим? Майка е тежко болна, много е зле. И какво да правим ние, освен да се молиме? Сега, днеска, ще имаме малко по-особен ден. Ще имаме възможност, и ако от вас някой има някакво откровение за това събрание, за България, изобщо. Сега ето, аз съм съгласен, благодаря на тия, които организират този пост в днешния ден, цяла България да пости, но ви казвам, че няма да стане това, което ние искаме. Да няма земетресение, да няма това, да няма това, да не може да няма, ще има. Защото Господ Исус казва, последно време ще има това, това, това. Какво може да се молим? Ако има катастрофални наводнения, да няма жертви. Молихме ли си така за наводненията? Да. Некой бил се обесил, но той може да се обеси и да няма наводнения. Нямаше нито една жертва. Вижте какво станава в Турция. Вижте какво станава в Турция. Искам да ви припомня, на 23 януари през нощта аз чувам глас, който казва, ще загинат за един ден 100 000 души. И аз го казах там, то е записано. На 20 януари, ако си намерите, нали, и тогава двама души, брат Патриков и Иван, казаха, 100 000 души. Ами те вече загинаха 200 000 в Украина. Украина загинаха, но тук става въпрос за един ден. Е, как ще стане? Еми, стана ли? За един ден загинаха 100 000 души в Сирия и в Сирия църквата молила ли се? Молила се да няма земетресение. Кога няма да има земетресение? Знаете ли кога няма да има? Когато се покаем. Сирия покая ли се? Не се покая. Турция покая ли се? Не се покая. Не се покая. Занимават се с окултизъм, с магиотничът, кини не работи. И така Бог ще чуе молитвата ни, но покаяни. Покаяни. На един брат тук Господ му говори напоследък много точно и ясно с видени и откровения, аз ще ви ги прочита. Но и ще поговорим, а и аз ще ви поговоря по този въпрос за моите откровения. Защото ние ще се молиме, но аз постоянно слушам Българска християнска телевизия Изопачаване на писанията. Изопачаване на писанията. Преди 2-3 дни слушах едно предаване за Господната трапеза. И тя била само възпоменание, тя била само символи. Само символи. Дали е само символи? Представете ли си, Господ каза на евреите в Египет. От кръвта на агнеца да намажете горния прак на вратите си и страничните спонци. И като минавам от врата на врата, врата, която е намазана с кръвта на агнеца, ще бъде отмината. А в другите домове ще поразя всичко първородно. От човек и добитък. Всичко ще бъде поразено. И сега тия братия пастири, и ние съдим, че сме свидетели на един пастир Чакалов, който беше болен от рак и ние отидахме да се молиме за изцелението му, а той ни каза, като ни посреща, каза, знам защо умирам. Защото отслужих Господна трапеза с солети и плодов сок. Отслужих
Господна трапеза с олети и плодов сок. И сега аз ви питам, ако евреите беха намазали вратите си с плодов сок, Господ щеше ли да отмине домовете им? Щеше ли ангела изтребител да отмине домовете им? Трябваше да бъде намазано с какво? Кръвта. Кръвта на Божия син. И тук има някои откровения, аз ще ви ги прочета, но аз искам да ви припомня нещо, което те ме водят към тия откровения. Преди 47 години аз сънувах сън, днес ще срещнеш Георги Чанчуков. Кажи му, знам къде отиваш. Той ще отговори, не можеш да знаеш. А ти го питай. И за Господ ли е невъзможно да знае къде отиваш? За него е възможно, но не и за теб. Отиваш при пастира на 50-та църква да предаваш моите брати от Баптистката църква. Покай се, защото и ти, и той ще ти замине. И той си черви, пребледне и каза, верно е, там отивам. След десетина дни го срещам отново. И той казва, някой ми пише писма. И в писмата пише, ей, предател, покай се. Да не си ти. Викам, аз ти казах, ми писма ще ти пиша. За какво да ти пиша писма? Нали ти казах? Ама аз престанах. Ако си престанал, може, мен не може да ме излъжи. Но него никога не си въобразява, че може да го излъжи. След 16 дни Чанчуков внезапно почина. Отивам на църква в Запчик. Проповядва пастир Ангел Дино. Върху тая глава, която ние ще проповядваме. Ще говорим. Втора глава от Евангелието на Йоанна. Да се изправиме и да я прочетем. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска и Исусовата майка беше там. Поканен беше на сватбата също Исус и учениците му. И като се превърши виното, казват Исусо майка му, вино нямат. Исус си казва, какво имаш ти с мене, жено? Още не е дошъл часът ми. Майка му рече на служителите, каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 каменни дели, поставени за миене по юдейския обичай, побиращи по 2 или по 3 мери. Исус им казва, напълнете делвите с вода. И напълниха ги догоре. Тогава им казва, налейте сега и занесете на Стария свят. И занесоха. И когато Стария свят вкусна от водата, що се бе превърнала на вино, и той не знаеше отде е това вино, а служителите, които бяха донесли водата, знаеха, той попита младоженица. И му каза, той повика младоженица и му каза, всеки човек слага първо доброто вино и когато се понапият, тогава по-лошото, а ти си запазил доброто вино до сега. Така Исус тури начало на чудесата си в Кана Галилейска и яви славата си и учениците му повярваха в него. След това следах Капернау, сам той и майка му, и братите му, и учениците му, и там престояха не много дни. Приближаваше Пасха юдейска и Исус възлезе в Йерусалим. И намери в храма продавачи на волове, овци, гълъби и менячи на пари седнали. И като направи бич от върви, изпъди из храма всички, също и овцете, и воловете, и парите на менячите, разсипа
от масите им, и масите, а масите им прекатури. И на гълбо продавачите рече, вземете това от тук и дома на отца ми не правете дом на търговия. Тогава учениците си спомниха, че е писано, ревността за твоя дом ми изяде. А юдеите отговориха и му рекоха, с каква личба ще ни докажеш, че имаш власт, тъй да постъпаш. Исус им отговори и рече, разрушете тоя храм и в три дни ще го въздигна. А юдеите рекоха, тоя храм е граден 46 години, та ти ли в три дни ще го въздигнеш? Той обаче говореше за храма на тялото си. А когато възкръсна от мъртвите, учениците му си спомниха, че той бе говорил това и повярваха на писанието и на думата, що бе казал Исус. И когато беше в Йерусалим на празник Пасха, мнозина, като гледаха чудесата, които той правеше, повярваха в неговото име. Но сам Исус не им се доверяваше, защото познаваше всички и нямаше нужда някой да свидетелства за човека, понеже сам знаеше, що има в човека. Амин. Така малко се прескочихме тия места в Лука, където се говори за възкресението, за разпита, за разпъването на Господ Исус Христос, защото по време на възкресение ги четахме в другите евангелия и така ще продължим с Йоанна. И така, вино няма. Тук някои казват, ето Исус каза на майка си, какво имаш с мене, жено? Той не я признава. Той не я признава, все едно, че му е майка. А тук, да не би да е сгрешил апостол Йоан, поканиха майката на Исус. Майка му. Но тая дума в гръцки език е геном. Тоест, Господ ти казва, че те с майка си са от един ген. И тук са превели майка му. Нали? Но тук нещо, евангелиста е казал нещо друго, че те са от един род, от един род, от един ген, от рода на Давид. И преводачите не го обясняват, но решават, нали, така е, жено, да се сложи жена. Защото същата дума се отнася и за жена, за роднина и така нататък. Така че Исус не е говорил на майка си с презрение. Вино нямат. Какво им каза Дева Мария? И сега някой въгин, ние не можем да слушаме Дева Мария, какво ще ни каже. Ами ако искате, какво каза на служителите? Каквото ви каже, това сторете. Тя казва и на нас. Каквото ви каже Исус, това правете. Не друго. Не каквото ви каже великият евангелизатор, еди кой си. Великият проповедник, еди кой си. А каквото ви каже Исус, това правете. Това правете. Това и от нас се иска да прави. И те направиха. Там имаше 6 делви, които беха по 2 и 3 мери. Една мера в Израел е от 13 литра. Две мери са 26 литра. Да кажем, че 3 делви са били от 3 мери и 3 от 2 мери. Ако изчислиме колко литра е имало в тия 6 делви, се оказва, че е имало около 200 литра вода. А аз знам от Вуйчо ми на времето беше кръчмар и една бъчва, тия бъчви за вино, побираше 200 литри. Тоест, достатъчно вино е било направено, за да не се засрами този младоженец. Освен това, той е поканил Исус
поканили и апостолите, и майката на Исус. И какво се получава? Може би предварително плана за колко души ще бъдат на сватбата е бил променен и може и за това виното да се е свършило. И какво става? Налейте на стария сват. И той какво казва тук? Извика младоженица и му казва: всеки човек дава хубавото вино на гостите и когато те се понапият, тогава изнася лошото. А ти си запазил хубавото вино за накрая. И сега вие съгласни ли сте, че ако Исус е направил водата на оранжада или на плодов сок, или на гроздов сок, те щеха да се понапият. Не могат да се понапият. Тук ясно е казано, че тук е направил Исус Христос водата на вино. И така, аз отивам в Запчето на църква, там проповядва покойния Бог да го прости Ангел Динов, и той казва: Исус е направил водата на гроздов сок. Но аз бех малко такъв непослушен, станах и казвам: съжалявам, тук пише вино. Ако тук пише гроздов сок, или оранжада, или кока-кола, или нещо друго, или някакъв друг сок, аз ще вярвам това, което пише Библията. Тук пише вино. И той ме прекъсна и казва: как каза брат Петю, Исус е направил водата в Кана Галилейска на оранжада. И хората се изсмяха. Тогава ме извикаха в канцеларията на 50-та църква и там ми обясниха пастирите и казаха: ние знаеме, че Исус е направил водата на вино, но ние не трябва да проповядваме от амвоните, че това е вино, защото по църквите има хора, които са били алкохолици, които обичат да попиват вино и те ще почнат да пият. И викам: и да лъжеме, така ли? И да лъжеме хората, че е оранжада, а не е вино. Ама не може, разбери, ние не може да проповядваме, че е вино. Абе евангелист Йоан го пише и го проповядва, а вие не можете. А евангелист Йоан може да го пише, че е вино. Това отношение към тия, към мене се стана причина, нали, малко да се настроят срещу мене, и аз съм и казал други истории, нали, като отидах отново там, пастир ме пита: бех с сестра ми, къде работите? И аз наивник казах: сестра ми работи в радиото, аз в 6 септември, след няколко дни сестра ми уволниха по непригодност, а мен среден техник с 20 годишен трудов стаж ме направиха на втори разряд. Не им се сърда Бог да ги да им прости. Тогава отново сънувах сън, че се намирам в някаква църква и се услужва Господна трапеза. И същия брат пастир държи чашата и казва: да се разберем, това не е кръв, това не е Христовата кръв. Това е символ. И както държеше чашата, изведнъж започна да сипа в нея нещо бяло, като вино или нещо такова, като млеко. И аз се развиках: какво правиш? Отидах при него и викам: какво правиш? Това е кръвта на Исус. А той каза: каква кръв? Вятър. Няма такова нещо. И тогава аз казах: а пък аз съм сигурен, че сега тук на това събрание между мен и теб стои Господ Исус Христос. Блесна една светлина, Исус застана пред нас, между мен и Него. И той изпусна чашата на земята, падна, беше му от лявата страна, падна наляво, аз се сплекох долу, прегърнах краката на Исус, той си сложи ръцете върху раменете ви и така
се събудих. Отидах и му казвам съня. Той казва, ние не може да приемеме, че пиеме кръв. Ние пиеме вино. Ние не пиеме кръв. Тогава аз сънувах друг сън и не му кажи да спре да предава християните в доброволния отряд, защото му давам срок един месец живот. Тръгнах и по пътя го настигнах, защото живеехме в Подуене, там до пожарната и ходех пеша до Запиш. Настигнах му и му разказах тази история. А той ми отговори, това не е точно така. Това не е така. Това беше. Отново сънувам сън, че влизат двама ангели в църквата в Подуене. Единият ангел му каза слез от амвона. Той слиза от амвона. Другият ангел му слага един чувал от зебло. Един чувал му служи на главата, така че ръцете му са вътре в чувала, целият в чувала до краката му. Върза му една веришка около, не веришка, едно въженце около врата и го поведе и го изведе от църквата. А в двора на църквата имаше едно голямо дърво с много хубави плодове. Църквата дава плодове. Църквата в Подуен. Да не помислите лошо за самата църква. И ангелите дойдоха при мене и един от ангелите ми каза, имаш ли нещо да му кажеш? И аз му казах, брат Дино, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно нещо е да се изопачава Словото. И го отведах. След няколко дни бех на Бачо Киро, пастир Заре беше на амвона и казах, как да ви казвам? Как да ви казвам? Внезапно е починал брат Дино. Внезапно е починал. И сега, по тия телевизии гърмат и повтарят неговите име. Ние не може да пиеме кръв. Ние не сме човековяци. Ние не сме канибали. Ние пиеме символи. Ние пиеме символи. И сега на един брат тук са дадени някои откровения и аз ще ви ги прочета, а вие разсъждавайте. И ако някой от вас има откровения по тия въпроси, по библейските въпроси, които ние разглеждаме, моля ви се, не ги крийте. Ставайте и ги казвайте и не се притеснявайте как ще реагират хората, по какъв начин ще реагират. Защото като ги кажете, ще изпълните Божията воля и никой нищо не може да ви направи, защото Господ ще ви пази. Нали? Ето срещу мене са правили много опити да ме ликвидират, защото няма да се обаждаш, ние го правим за твое добро, за мое добро го правят, аз да не се обаждам, да не говоря, да не критикувам, аз не критикувам, аз казвам това, което е. И така, той брат е имал някои откровения, които искам да ви ги прочита. Сънува, че се търся работа и отива в някаква огромна фабрика. Там хората обработваха риба и месо, като ги нарязват, обезкостяват и свърлят, а кръвта им се стичаше в каналите на фабриката. Даде ми се разбиране, че това беше образ на днешната църква. А всички хора, които бяха поставени на работните места, бяха в системата на тази огромна църква, а рибата и месата бяха хората, които постъпваха в нея. Разкостените, нарязани и хвърлени. Дойде време да се биде с шефа на фабриката. Влизам в една стая и срещам пред мене седеше Румен Борджиев. Между другото, трябва да знаете, той е председател на 50-тия съюз. Нали? Да знаете. И той и аз знаехме, че не отиваме на позицията, а да му задам въпрос. Попитах го защо има това разделение в църквите още от ранни години на християнството,
на тези деноминации. Защо една спрямо друго те не се съгласни? В този момент чух изпълнен със злоба глас, насочен към мен. Не питай много, а ни остави да продължим в заблудата. След това образа на пастора се промени и срещу мен застана дявол. Веднага тръгна към гърлото ми и искаше да ме убие, но преди да ме стигне, невидима преграда се появи между мен и него, след което чух глас: няма да го докосваш, той е подпечатан с моята кръв. Веднага като чу това, дявола си седна на стола и аз му зададох същия въпрос относно разделението, а той само това ми каза: няма да ти позволя да заблудиш хората във фабриката. След което се изпари, а пред мен се появи голям светещ надпис: Откровение. Четете Откровението. Четете Откровението и не се чудете, че стават земетресения, че стават катаклизми и така нататък. По време на молитва получих видение. Едно голямо поле с хиляди рози. Видях Исус Христос да върви сред тях с лозарски ножици. Преглеждаше всяка една много внимателно. Тази, която имаше тръни, режеше и тя падаше на земята. Тази, която нямаше тръни по нея, също я отрязваше, но я взимаше с него. Беше минал голяма площ от това поле, но с него имаше само около 10-15 рози. Всички други падаха на земята. По време на Господна трапеза в Евангелска 50 на църква по Дуени бяхме изправени и раздаваха виното. На всеки един дават малка чашка. Държаха я пред мене, както и останалите хора. Преди да пием се говореше за символи, а не конкретно и само, че това е Христовата, а не конкретно, че това е Христовата кръв. В това време виждам как през трите входа към залата влизат бесове с изплезени езици, дълги езици, и както си стояхме прави, пред всеки един застана по един бяс. Тези, които приемаха виното като символ, беса беше с потопен език във виното и хората така пиеха. Тези, които приемаха виното не като вино, а като кръв на Господа Исуса Христа, беса преди да си потопи езика му се запалваше и бягаше от човека. Лошото беше, че от много малко хора бесовете избягаха. От много малко хора, които повярваха, че това е Христовата кръв. Сънува, че стоя на една голяма висока скала с още един човек, до мен и си говорим. Радваме се, като гледаме хоризонта. Виждаме, че и други хора са на тази височина, но бяха стъпили на нестабилни конструкции, изградени от слама и клечици. В съня получих видение какво ще стане с тези хора. Една приливна вълна удари всички кули, които са издигнати и паднаха. Само тези, които бяха на скали, само там не потрепна нищо. Всичко друго падна. Земните ни кули. Нали? Знаеме какво са. Да има високо образование, да има висока заплата, да има добър бизнес, да се ожени за порядъчна жена, да се ожени за богат мъж и така нататък. И всичко това са кули, които ще се сринат, ако не сме изградили нашия живот на канарата, която е Христос. Няма друга канара, освен Христос. Чувам, седни и пиши: събудете се, заспали християни, до кога ще показвам милост към вас? Събудете се сега, за да не се събудите в ада. За вас също няма да има прошка. Не се ли отмахнете от плътските си пътища? Премахнете света от вас, защото приятелството с него е вражда против мен. Премахнете влеченията на плътта ви, които ви отдалечават от мен. Предпочитате време да прекарвате с хора християни, но те така се назовават, аз не ги познавам. Неверници, нали съм ви казал да търсите първо моето царство
и всичко останало ще ви се прибави. Защо се съмнявате в думите ми? Защо не ме търсите, а търсите страстите и влеченията на плътта ви, които ви докарват до смърт? Събудете се, заспали християни! С уста ме зовете, но сърцата ви се далеч от мен. Събудете се, докато показвам още милост към вас. Така, това са откровенията дадени на този брат. Сега искам да помоля брат Димчо да ни прочете какво ще стане, когато минава Господ в Израел. И са намазали горния прак и спонците на вратите с кръвта на агнец. Защото в оная нощ ще мина през египетската земя и ще поразя всяко първородно в египетската земя, и човек, и животно, и ще извърша съдби против всичките египетски богове. Аз съм Еова, и кръвта на къщите, гдето сте, ще ви служи за белег, така че като видя кръвта, ще ви отмина, и когато поразя египетската земя, няма да нападне върху вас погубителна язва. Оня ден ще ви бъде за спомен и ще го пазите като празник на Господа във всичките си поколения. Вечен закон ще ви бъде да го празнувате. 7 дни да ядете без квасен хляб. Още на първия ден ще си дигнете кваса от къщите си, защото който яде квасно от първия ден до седмия ден, оня човек ще се изтреби отсред вас. Нали, разбрахме се. Какво трябва да има на вратата? Кръвта на агнеца. А Исус е Божият агнец. И ние приемаме, когато не знаеме как става, нали, аз много пъти съм говорил и сега повтарям, но знаеме, че става. Защото Бог направи да се напълнат артерите и вените на мъртвия Лазар с кръв. Откъде дойде тази кръв? И той я произведе, той я направи. И сега човеците си мислят, че Исус е един човек, как може, откъде на къде, то още не беше разпънат, откъде се взема тази кръв. Но той е сътворил кръвта на всички човеки. Той сътворява кръвта, той е творец на Вселената. Всичко видимо и невидимо се сътворява от него. И затова, когато става Господ на трапеза, където и да взимате, където и да е, когато ви казват, това са символи, това не е кръв, ние не сме канибали. Вие, когато взимате кръвта си, казвайте в сърцата си, Господи, пия твоята кръв. Господи, ям твоето тяло. И ще стане това, което е видял брат Деян. Когато взимаш чашата и пиеш от неговата кръв, тя е огън за бесовете и те ще бягат. Когато приемеш символа, той няма да ти помогне. И затова мнозина са болни, защото не различават тялото Христово. Не различават Христовата кръв. А вярват на тия учители и проповедници, които казват, това е символ. Това е само символ, то е едно спомен, да си спомним, че Исус Христос е бил разпънат и така нататък. По-натам апостол Ян говори за това, че са отишли Исус, майка му, братята му и апостолите в Капернаум. И там са влезнали в синагогата преди Пасхата. Но преди Пасхата обикновено се принасят жертви и е било пълно с овце, волове и други гълъби и така нататък, които се принасят в жертва. Исус е направил бич от върви, изгонил е овците и воловете, прекатурил е масата на ченджужиите, които сменят парите. И тогава фарисеите и свещениците се го питали с каква власт правиш това и каква личба ни даваш, за да ти повярваме. А той им отговаря, разрушете този храм
и за три дни ще го въздигна. Ти ли ще го въздигнеш, този храм е строен 46 години и ти ли ще го задигнеш за три дни, но той говореше за храма на тялото си, че негото тяло ще бъде възкресено и въздигнато. Това беше отговора на Исус за тия фарисеи. А апостолите си спомниха за словото, което казва: ревността за твоя дом ме изяде. Че тази ревност на Бога не го правете дом на търговия, а на другите евангелисти казват разбойнически вертеп, да не се прави дом на търговия, да се продават. Забранено е, нали? Аз съм ви казвал, има такива вселенски събори, на които е забранено в двора на храма на църквата да се продава каквото и да е, нито вино, нито алкохол, нито храна. Но ние знаем, Лозенец, църквата в двора направиха ресторант, а това не е редно. В двора на църквата не трябва да се внася и да се продава нито храна, нито вино, нито алкохол. Но хората не го изпълняват. И се чудат и сега ние вървим против Божите заповеди. Правим това, което той казва, не го правим това, което казва, а правим това, което казват лъжи учителите, лъжи пастирите. Ма Господи, защо така става в България? Защо падат градушки? Защо стават на Олеми? Ще стават, защото вие не искате да, ние не искаме да слушаме това, което Господ казва. Ние не искаме да се покояваме, искаме каквото кажат лъжи учители. И затова ние ще се молиме: Боже, опази България от катастрофални земетресения, но няма да я опази изобщо от земетресения. Опази България от наводнения, няма да я опази изобщо от наводнения. Защо? Защото ще ми кажа какво направиха другарите. В Долно Камарци има една река, която извира от Арава Камак, идва и мина през цялото поле на Горно Камарци, на Долно Камарци и отива към Макоцево. Тя минава през селото на некви такива завой и на завоите има вирове и в тия вирове се въдеше риба, имаше много хубава мрена и клен. И аз съм ловил там много риба по тия. Дойдоха хидромелиоративни такива специалисти и изкопаха канал от Араба Конак до, има едно место там, преди Долно Камарци, до кривото Върбе. И водата като тръгне отгоре и като се засили надолу и през селото и надолу и стават наводнения. А когато е било така, както Бог го е направил, тя идва отгоре, засили се, но се удари в първия завой. После на втория завой се намалява още силата и по-натам. И тя докато стигне до селото се окрути. И кмета на Долно Камарци ми каза, след това канала като го прокопаха, вика, влажността в полето на Долно Камарци беше на 30 см, на 40 отдолу имаше влага. Сега на половин метър земята е суха, водата се оттегля в този канал. Това е мъдростта на днешните учени. Учени хидромелиоратори. Това е причината. Това е причината и в тия села в Карловско. Ако реките си върват по техните канали, Бог така ги е направил. Така да върват, че да има йолчета, където да се въдат жаби, за да може щъркалите да си хранат малките щърклета, да, където има риба, където има... Не, ще ги направим така да върват на пай, защото ще економисваме много земя. И тази земя сега пустее половината там. Няма кой да я върват. И така, да не бъдем и ние като тия, които превръщат Божия храм в разбойнически вертеп, в място на търговия, където да се продават
храни, питиета и така нататък. Исус казва да не се пренаса през Божия храм, забранаваше да се пренаса всякакъв товар вътре в храма. Защо? Защото той казва, всичко в Божия храм се освещава чрез оня, който го обитава. Кой обитава Божия храм? Бог, Святия Дух, Христовия Дух. И всичко тук е осветено. Е, тия неща, ако откраднете нещо от тук и го занесете вкъщи, ще си получите наказание. Ще получите наказание. Ако откраднете нещо от манастир, от църква, да знаете, ако има крадени неща у вас, върнете ги обратно. Върнете ги обратно. И така започна Исус, като отиде в Йерусалим от Капернаум, започна да върши чудеса и знамения. И мнозина юдеи повярваха в него. Но за съжаление фарисеите се ожесточиха, книжниците се ожесточиха и вместо да повярват, изпълниха писанията. Намразиха го без причина. Предадоха го, намразиха го, дадоха на фарисеите, на езичните да го разпънат, убиха го и после какво стана? Изпълни се писанието. Ще ви разпръсна по целия свят. Разпръсна ли ги Господ по целия свят? Разпръсна ги. Мислите ли, че евреите не са се молили? Господи, моля ти се, опази Израел, опази Йерусалим, опази. Опази ли? Не ги опази. Не го опази. Защо? Защото Господ каза, Господи, виж какви здания. Камък на камък няма да остане от тия здания. Всичко това ще се сруши, срути. 36 години след възкресението на Исус, това негово пророчество се изпълни. Дойде Тит, разруши Йерусалим, камък върху камък не остана. Останала е само една стена, така наречената плачеща стена, и командващия там атаката на Йерусалим, Тит го вика и го пита, ти защо не разруши тази стена? Оставих я, за да видят поколенията, хората след много години, каква власт е притежавала Римската империя. И тогава Тит му казва, понеже не изпълни заповедта ми, скачай от стената. И той е скочил от стената и така се е самоубил. И сега евреите там отиват, плачат, слагат. Нали? И аз написах един списък на болни хора, сложи ги там в стената, мушна ги там и се молят, Господи, ето тия души, покажи милост към тях. Някои обаче там се молят и казват, Господи, Йехова, Елохим, този ли беше Христос или друг, да чакаме. В некои евреи, не в некои, в много евреи вече те приемат Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител и в Израел има католически, православни, евангелски църкви и има много евреи, които са предали душите си и живота си на Христос. Но се изпълни и другото, което Бог беше предрекал, че ще ги събере от целия свят. И като говорех там с един военен от Ямбул, български еврей, викам, а той казва, аз четех Библията и там пишеше, на орлови криле ще ви докарам от краищата на света. И когато пътувах със самолета за Израел, Господ ми припомни този стих. Ето, на орлови крилета закарвам в Израел. На крилета на самолета и вика се заселих в Израел. Изпълняват се това, което Господ е казал за еврейския народ, че ще го събере, че ще го пази. И сега тия планове на Сирия, на Турция, на Русия, които се правят за Израел, няма да се сбъднат. Защото ще стане това, което казват пророците. Няма да има кой да ги погребе. Нема да могат да ги погребат. И аз на това съм се чудил и казвам, как нема да могат да ги погребат, бе?
един 10, 10, 5, една година, 5 години ще ги погребат някой. Не могат, защото нашите такива пожарникари казаха, 5 железо бетонни стени са паднали една върху друга и са смазали хората под тия стени отдолу. Не можем да ги помърнем. И останаха там по стените. Не можем да ги погребем. Не могат да ги погребат. Изпълнява се писанието. И затова ние се молиме. Боже, опази България. Обаче Бог казва, покайте се. Покайте се, за да не погинете. Тогава ще ни опази. Да се молим. Слушайте сега каква по предложение ми е дадено тук. Да се молим за хаос, объркване и провал в 9 организации. ООН, Световната банка, Световния валутен фонд, Световната търговска организация, Световна здравна организация, да настане бъркотия и хаос. Билбергер група, Съвета на международните отношения, да настане бъркотия. И като настане бъркотия, какво ще стане в България? Ами същата бъркотия ще дойде в България. Кой даде тази велища? Нека си каже кой е. А, още има, 8. Три латералната комисия в бизнес-консултативния съвет. Ами като настане бъркотия, ще настане бъркотия и при нас. Разбирате ли какво става? Да се помолим за Стоянка, болки в очите. А да не си ти, Стоянка? Да, аз съм. Това, нали, Ани е дала тази бележка, нали? Да. Ами не я познаваме тая наша. Сестра, но ще молим за болки в очите, разбира се. Майката. По-силно. На Катя майката съм. Аз колко пъти съм идвала долу при вас, но вие сте ми забравили, изглежда. А, отива на събрали. Сестрати, не, не. А, добре, да. Добре. Така, Данчо Стоянов е освободен от затвора. Има нужда от послон, от работа, материална помощ, от карта за транспорта, от храна. Ще дойде в събранието. Данчо, тук ли си? Ето го, Данчо, е, добре дошъл. Слава на Господа. Е, как е в затвора? Добре ли е в затвора? А, не е добре. Да пази Господ, да не ходи никой в затвора. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва. Бог да премахне кистите от бъбрека, болките от гръбначния стълб и гърба. На гърдите ми, за да го прославя за това изцеление, което ще го извърши за негова слава. Бог да ви благослови, сестра в Бога. Не си казва името, то ни да не разбере. А като казваш, то ни той си сеща. Брате и сестри, моля ви да се помолиме, Господ да се смили над мен за изцеление от миома и цистит, сестра в Господа. Милост, Господи, за тази сестра. Господ да я изцери. Да се помолиме също за Кирил от Бургас, рак на панкреаса, в много тежко състояние, намаляла с 20 кг. За Петя, тук ли е Темирушка, не я виждам. За Мариан от Велико Търново, за Павел на Теодора, брати, за Йосиф в Израел, за брат Панталей, за дископатията на Пол, за брат Петко в Англия, за Снежанка и Иоанита на Петко, майка му и сестра му, за сестра Петрана, дископатия изкривен гръбнак от Стара Загора, за сестра Калинка, болна от левкемия, тук ли е Калинка, не я виждам. Брат Йордан,
Обещах му, че ще отидеме някой ден. Тук ли е сестра Мариана? Тук съм. А, тук си, да. Аз ти обещах, но много закъсах със здравето. От погребението на брат Мирослав много закъсах, едва му ходех. Пулса ми започна да спира, страхотна такава аритмия, не мога да се оправя още. Сега съм по-добре, слава Богу. И кръвното лошо е, че варира. Ту стигне на 190-200, пада на под 100. И това бързо сваляне, дигане нагоре ме унищожава. И благодаря на Бога, трябва обаче да призная, че съм непослушен. Господ ме предупреди няколко пъти да спра с телефоните, но телефоните продължават. Хората, които ми се обаждат, искат да си говориме разни работи. И сега от снощи ме заборят, цялата ета тая страната ще ме боли. А и това от телефона. И сега брат Христо ще ми каже да си взема такъв домашен телефон, но няма да го направя, защото като имах домашен телефон и като говорех по домашния телефон, Господ ми даде видение, че моят домашен телефон се подслушва от руското посолство. И всичко се записва. И когато аз говоря с Лазар, те се обаждат от там. Ну, кончайте, кончайте наконец. Кончайте. А защо? Защо ме подслушват руснаците? Защото съм казал. Те са запомнили, а вие християните не го помните. 81-ва година на Разпети петък на 26 април съм чул, Святия Дух ме вдига и ми казва: ставай, молете се за Русия и Украина. Молете се за Русия и Украина. Баща ми сънува сън в същото време. Небето полага старание за спасяването на Русия. Има такава заповед и за България, но българите ще трябва да чакат. Българите ще трябва да чакат. Има заповед за Русия. И аз отивам и го казвам на бача Кирил и те казват: ти си руски такъв болшевишки агент. Нали? Нарекоха ме комунистическо куче там. Какво стана на 26 април? След няколко години, 86-та, гръмна Чернобил. Колко народ е загинал? Некои казват, че са към 5 милиона са загинали. А тая радиация, а тия болни от рак, откъде дойдоха? Откъде дойдеха тия от радиацията? И това го повтарям, повтарям, нека ме чуят. И когато го казах, ето тук, само че Амвона беше от другата страна, 84-та година, 86-та, през март, на 26 март го повторих и казах: спрете да избивате активните християни с лъчево оръжие, защото Господ ще натрупа радиацията на главите ви и на потомството ви. Потомството ви! И веднага ми се обади майор Николов: да ти пращам ли призовка? Викам: няма нужда да ми пращаш призовка, ще дойда сам. Кажи какво има, отивам. Абе, ти ли си новия месия, бе? Абе, ти ли си новия пророк, бе? Каква радиация? Какви глупости говориш? Какви глупости говориш? Стана ли радиация? Стана. Некои опомни ли се? Не се опомни. Не се опомни. Сънувах сън. В Монтана е имало конгрес. Таен конгрес на активните борци против капитализъма и фашизъма. На запасните офицери от армията, на запасните офицери от милицията. И на този конгрес е решено активните християни в България да бъдат избивани с лъчево оръжие. Е решено. И когато Христо Колечев беше в затвора, аз сънувах сън. Кажи му, че са му казали да си направи отделна стая, за да може там да го облъчват. И аз казах на жена му, той не ми повери. А, не,
директора вика на концлагера ми разреши да си направя отделна стая, да има къде да се предавам на молитва. И направи си стаята, мина един месец и го докараха тук болен, вече не вижда, главата му надута, облъчен с лъчево оръжие. И защо ви казвам това? Защото продължават, не са спрели, не са се опомнили. И сега ние ще постим и се молиме днеска Бог да благослови България. И активните християни ще ги облъчват, ще ги убиват, ще ги злепоставят, ще ги преследват по един или друг начин, ще им изпращат там провокатори и България ще цъфне. Ами покайте се, господа атеисти, покайте се, за да дойдат освежителни времена. Да се молиме Господ да прекрати катастрофите по пътища. Няма да ги прекрати. Няма да ги прекрати, чуйте какво ви говоря. Докато този народ не се покае, няма прекратяване. Тия хора, които пътуват по пътищата и карат с 200 км, какво искат да покажат? Колко са велики? Еми, толкова са велики, че стигат до ада. Народа не иска да се кае. Да почне покаяние на този народ и тогава Господ, като види покаянието и като изпълниме летописите 7.14, народа, който се нарича с моето име, защото ние се наричаме, българите сме били християнска нация, нали? 80% от населението на България са се идентифицирали като християни. Православни, католици, евангелисти, но християни. 80%. А колко сме вярващи, Господ ни знае да къде сме и къде вървим. Продължаваме. Брат Христо, няма да ти дам думата, защото ви казах. Няма да ми дигате ръце по време, когато говоря. Няма да ви дам думата. Стане върху тия. Партийно събрание. Аз мисля това, аз па мисля онова. Мисли какво искаш. Ще слушате това, което се говори тук. Може да предлагате, да станете да предлагам, да се молим за това, за това, за това. За това и това. Съгласен съм, застанете после молитва за спасението на България. Но няма да спре, запомнете. Ще има земетресения, ще има наводнения, ще има бедствия. Защо? Защото Господ казва, че ще има. Сега Белев може да каже, че няма да има, ама аз знам, че ще има. Ще има. Защо? Защото народа не се кае. Колко души се покаяха? Колко души в България се покаяха? Ама сега ще излезем на площадите и какво ще правим на площадите? Ще викаме долу тоя, Бойко ли, кой беше? Долу Бойко, долу они и той. Това викате по площадите. А какво е писано за Исус? Гласът му няма да се чуе по площадите. Ако ти си християнин, твоя глас няма да се чуе по площадите. Ако си истински християнин, там няма да се чуе гласа. И продължаваме. Калинка казахме, Йордан, моля ми се, молете се за брат Йордан. Иванка, Гергин, Светла, болна от лупус, Маргарита, Паркинсон, Петка от Добрич, Григор, парализиран, Теменушка за защита, Валентина на Цвети майка им, парализирана на памперси, Петър Чакъров също, Илия на Веско баща му, парализиран, Никола парализиран, Кристина късогледство 12 годишна, 4 диоптера, Изабела 7 диоптера, 13 годишна, Теодора, Мариана, Кирчо и Веска незрящи, Митко от Пазарджик, високо кръвно и сърдечно заболяване. Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, майката на Естир. Евдокия и сестра й. Катя, майката на Анис, тумър главата, милост Господи. Таня от Пазарджик, милост за Таня. Знаете, че тя получи инсулт, цялата лява страна е парализирана. Много я болеше. Лявата ръка не можеше да спи, сега спи спокойно, не я боли ръката. Така, Милена, паника така, с нощи ми се обади, в болница е.
Явно това е някакъв дявол, дух на страх. Има окултен грах. Да седне по... Тя го има. Мирният договор е носне друго, е носно друго, ако е съвършил окултни грехове, да се покае и да изповяда пред Бога. Отричам се, да обещая, че никога няма да поглежда към окултизъм. Кирил, хазарт и мела, знаете, че е вързана и тя от някакъв дух, който запява национални такива песни, ама не много с морално съдържание. Красимира, алкохол и цигари, дъщерята на брат Явор. Красимир, алкохол, брат Димчо, брат му. Ени, Бойка и всички ние останалите, които имаме лакомство, трябва да внимаваме с яденето. Иво, алкохол и цигари на сестра Цецка. Тук ли е Цецка? Нема. Тук. А, от другата страна. Да, добре дошли. Моля ми се, молете се като за ваш син. Алкохол и цигари. Виолета, хазарт и наркозависимия на брат Иван. Племеница, майка и баща и почина. Баба и почина. И той е брат на баща и тя само ходи по него и иска пари. Иска пари, защото и трябват за наркотици. Брат Роман от Димитровград, заболяване на гръбначния стълб. Надка от Ловеч, Радослав на Марето взети е опериран. Добре ли е? Добре, свалиха и гонците вече. Добре. Мартин, наркозависим на фичето сина и тя ме е търсила, но трябва да ви кажа, телефона ми вече е такова изключен, защото тия телефони, главата ми не може. Не може да издържа вече. Димитър и майка му от Добрич, депресия. Верислава, психично отклонение, мъжа изчита, че е омагьосана. Милка, 50 годишна, също болна от депресия. Кристина на сестра Розалия. Преди два дни, като се молех за Христ, изведнъж видях един много голям елен. Изправи се на задните крака около 2 метра. Ако някой има, му се дава тълкование, какво означава това елен за Кристина? Елен. Знаете, че много хора си подаряват еленчета такива. Те са хубави. И на мене са ми подарили дома едно еленче. Господ да ни даде знание, разбиране. Людмил говори за самоубийство. Не е добре, майка му е в Германия. Владо, тук е между нас. Добре ли си? Е, не съм освободен. Емилия Кристина на Теменушка дъщерите. Неделин, психично заболяване. Атанас от Ямбол. Любомила, ето я тук, милето е добре. Анелия, дух на страх. Александра на Богинка. Иван, Величка от Бургас. Същите проблеми. Дерган, също психични заболявания. Зарко и Емилия на Марето. Димитър на Димчо баща му. Петя на Теменушка. Костя на София брат. Игор баща на Александър. Славена и Калина. Всичките тия Господ да ги додаде до спасително покаяние. Да познават истината, да се покаят, да повярват, за да бъдат спасени душите им. Сега имате думата, ако някой иска да предложи да се молим, брат Христо, ако иска, заповяда. На ПД, иска да ти кажа, че с теб го опитахме. Нямате насилно вече с такъв телефон. С тебе може да говорим с СМС. Уири се? Да. Ето като воно кажи, който иска да говори с мене, пуска ми се едно две изречения, нуждите и край. Ето това иска да кажа. Да се молим за моя син Николай, 18 годишен. 18 години се молим и няма изцеление, а баща ми ще бил за изцеление. За баща ми ще бил за изцеление. Амин. А, има още. Да, това са тия също. Добре, има ли друг някой да предложи някаква нужда? За Христо покаяние. Христо, сина на Панталей, за покаяние. Амин. За синовете ми и дъщерите ми за покаяние. Добре. Да се изправим. А, кажи, извинявай. Няколко кърлежа ме ухапаха. Кърлеж! Кърлеж!
Няколко. Кърлежи. Какво? Кърлежи, да. Едно дете са му намерили... 10. Много кърлежи. 10 на 4. Ами вижте сега, да взимат мерки тия властите, те пръскат. Децата да внимават, да не тичат там по тревата. Не знам какво става с тия, защо тия кърлежи са се пръснали толкова и София. Може и умишлено да ги развъждат и да ги пръскат, за да може да ни изморят. Имайте предвид, че не всички ни желаят доброто. Не всички ни желаят доброто. Тия магьосници, предполагам, че 90% не са българи, които занимават с магии, които хвърлят по домовете мърсотии и яйца и така нататък. Добре, ще се молиме Господ да опази децата от кърлежите и нас, а и човеци и по-възрастите. Добре, да се изправим. Господи, това, което прочетах, е записано тук в тия бележки и аз вярвам, че всеки глас и че всеко име подлита към престола на благодата и тия бележки ще застанат пред теб. И затова те молиме да ги прегледаш и да отговориш според Твоята блага воля на всеки един от нас. Ние всички искаме да бъдем здрави, да бъдем силни, да бъдем спасени, да бъдем освободени, да бъдем освободени от всяка атака на лукавите сили. Господи, но Ти си поставил условия да се покаем, да се променим и затова Те молиме, води народа ни към покаяние. Амин. Господи, молиме Те, в България се издигнат идоли, които Те молиме Ти да ги събориш. Амин. Не е по силите на един и на други да съборят тия идоли. И народа да погледнат към този, когато проводоха, откъдето идва живот и царени и благословени. Молиме Те за всички насилвани от дявола. Кристина, другата Кристина, Емилия и всички други, които са атакувани от нечестивите духове, дух на шизофрения, на лудост, на самоубийство, на убийство, да напуснат телата им в името на Исус, да напуснат домовете им в името на Исус и тия хора да бъдат освободени, развързани и царени. Смири се над нас, грешните Господи, и помилвай ни. Благослови, освети домовете ни. Домовете на християните да станат църкви, а телата ни храмове. Ето тук четем, Ти говориш за Твоето тяло, че е храм. А дали нашите тела са храмове? Молиме Те, направи телата ни храмове на Святия Дух. Говори ни, души святи, директно, събуждени, нощно време. Говори на сън, в нощно видение, продължавай да даваш на Деян, на други брата и сестри откровения. Директни откровения, за да се събудим, да се свестим, да се опомним, за да не погинат душите ни. И сега съединяваме с всички, които в днешния ден постят и се молят за България. Опази България от катастрофални земетресения. Ако има земетресения, да няма жертви. Опази България от катастрофални наводнения. Ако има наводнения, да няма жертви. Опази България от торнадо и от други бедствия. Ако има торнадо, да няма жертви. Господи, ако има в България между особици, да няма жертви. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за всички пастири, за всички проповедници, за всички свещеници, за патриарха на България, за митрополитите. Моля Те, Господи, да ги изпълни с сила, да им дадеш власт и дързост да говорят истината, да не изопачават писанията, а тия, които изопачават, ги съкрушавай. И ги махай от амвоните, които изопачават писанията. Господи, и лъжат българския народ. Махай ги от амвоните и поставай там верни Твои служители, които не се страхуват и не се притесняват да кажат истината на този народ.
Помилвай, Господи, уния, които се трудят на нивите, които се трудят по фабриките, които стоят пред компютрите и денем и нощем работят и се трудят. Ти си казал, Господи, че трябва да изпълним три неща още на Авраам. Първо е да обработваме тази земя. Второ, да я пазим. И третото, какво беше, забравих, ти знаеш, Господи, да се грижиме за земята на България. Не да я тровиме, не да я унищожаваме, а да я пазим, да я обработваме. И също така си заповядал да се трудиме. И те моля, тия, които искрено работят, искрено се трудят, така да настане в България, че да получават заслуженото за своя труд. Моля те да разкриеш всички уния далавери, които се правят из България и се краде. Молим и те тия, които крадат, да бъдат разкривани, за да не отидат душите им в ада. Защото си казал, проклятието ще влезе в дома на крадеца и ще поеде него и семейството му, и камъните, и дърветата му. Молим и те, Господи, да благословиш всеки един от нас по-отделно, като личности, като родове, като семейства. Помилвай ни, благослови ни, пази ни от бедствията, пази ни от лъже учители, от лъже пророци, пази ни, Господи, от фалшиви управници, които се представят за светли ангели, а отвътре са вълци, грабители. Разкривай делата им, изобличавай ги, за да може нашия народ да бъде лъган. Молим те сега отново и отново за болните, смили си за тях. Молим те, Господи, и за Катя, майката на Ани. Невъзможното за човеците е възможно за Тебе, защото за Тебе всичко е възможно. Ето, чуваме едно свидетелство за едно момиче, в което е имало тумор в главата, туморът е бил калциран. И лекарите се чудят, само е трябвало да го отстранят. Смили се над Ани, смили се над майка и над баба и смили се над Александър, над неговите родители, над Игор, Господи, целият дом и род. Смили се за брат Панчо, за брат Христо. Моля те, пази ги от лъжливи откровения. Говори им, давай им видение, откровения, да се свестяваме, да се запомняме. Молиме те, Господи, опази това малко стадо. Опази ни, да не се увличаме и да не забравяме, че ти си посред нас. Благодариме ти, Господи, славиме те и те величаеме. Моля те да смъмреш всеки дух на смърт, на страх, на шизофрения, на лудост, на убийство, на самоубийство, да ги смъмреш и да ги пропадиш от тия хора, за които се молиме, били те близки и далечни, по църквите в България, по църквите в София. Молиме те, Господи, дай откровения на пастирите, на свещениците, че когато участваме в Господната трапеза, ние пиеме Твоята кръв и ядем Твоето тяло, да престанат с тия символи, за да не погинат душите им. Молиме те, Господи, помогни ни да изграждаме Твоя духовен храм, Твоя духовен дом. Върху канарата Христос, не върху сламени кули, които ще паднат, които ще изгорят и няма да има кой да ни помогне, ако не сме стъпили върху канарата Христос, ако не сме стъпили върху Божието Слово, такова каквото е, без украшения, без опикалки, без изменения, без изопачавания. Молим и те, дай ни да проповядваме чистото и пълно Христово Евангелие, за да нямаме препънка в живота си. Господи, молим те за тия, които ни мразят, които се чиняват клевети срещу нас,
които мечтаят да си отиде в Ения, за да им се разшири на тех земята. Молим ете за ония, които мразят апостолите, които мразят светиите. Господи, подари им спасително покаяние. Яви им се страшен на магиосниците, на шаманите, на враговете на църквата, да се стреснат, да се събудат и да се покаят, както магиосниците в Ефес се покаяха, така и те да се покаят. Ако между нас има такива, притисни ги до стената и изобличи ги, предупреди ги, че ще горят в огненото езеро, ако искрено не се покаят. Слава да бъде името ти. Сега те молим и за израелския народ, който е в утеснение, от всякъде го заобикалят, заплашват, но ние знаем, че ти ще го защитиш, защото си обещал, който повдигне камъка, наречен Йерусалим, ще се изтиляви. Израел ще стане светило, околните народи слама. Господи, предупреждавай ги да не налитат, да не създават интриги там в Израел. И вдигай повече и повече мъже и жени, които да приемат истината и да я разпространяват между израелския народ. Молим те за Хилда и за нейния брат Йосиф. Господи, свидетели сме на изцерени хора от инсулт. Смили се и над Йосиф, изцери лявото му око, изцери лявата му ръка, изцери левият му крак. Изцери го и прослави се там, Господи, да се спаси този дом, а и всички ония, които го познават. Да се опомнят, да се събудят. Молим те, Господи, за Гергана, съпругата на Мирослав, който си превинал от тая земя. Ти си баща на сираците и наставник и настойник на вдовиците. Молим те ти да я вземеш по твое крило, по твоето крило. Много е трудно, много е трудно на дечицата му, но ние те молим да ги помилваш, да ги благословиш, да ги държиш близко до себе си. Молим те и на всички други, които са загубили близки и роднини. Господи, давай им мир и спокойствие. Молим те за Светла, която е сънувала майка си, която е починала, че е заминала за чужбина. Не знаеме какво става в отвънния свят. Ето и аз сънувах моята майка и сестра ми, че отиват на село нещо да садят. Какво ще садят, не знам. Майка ми е починала преди толкова много години, но те са живи. Ние знаеме, че за християните няма смърт. Има само преминаване. Има преминаване. Има смърт за безбожниците, за богохулниците, за ония, които са похулили Святия Дух. За тях има смърт. За християните няма смърт. Господи, ръководи ни и пази ни. Говори на сън, в нощно видение. Говори ни, Господи, чрез Святия Дух. Изобличавай ни, поправяй ни, за да ти бъдем угодни, такива, каквито искаш да бъдем. Не каквито човеците искат да бъдем, а каквито ти искаш да бъдем. Такива да бъдем. Молим те за Данчо, който е дошъл между нас, Господи, от затвора. Направи да се промени живота му на 180 градуса и повече да не влиза в затвора. Промисли за работа, промисли за послон, промисли, Господи, за всичко, което му е необходимо. Моля те да го водиш към спасително и искрено покаяние. Да повярва, да те намира и ти да го водиш към благословение, за да стане ново творение, да стане нов човек. Милост, Господи, за всички твои люди. Молим те за тия, които може би сме ги оскърбили по някакъв начин и вече не идват между нас. Там, където са, там, където ходят, ти ги благослови и помилвай. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим, Отче, святи и праведни. И като се молим да казваме: Отче наш, да се молим на небесата,
да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ги въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе раднат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да са ли живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живото вярствие, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска и Апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнем. Ако има откровения, извинявайте и за дрехите. Господи, моля се, ето тези дрехите натрупани тук. С вяра, ние сме свидетели, ти и цари брат Йордан от Якоруда, като се молихме на една дрешка и рак от белия дроб изчезна. Молихме се на една дрешка на сестра Бонка, бебето беше мъртво в утробата й. И когато брат Георги Папазов занесе дрешката в болницата, бебето оживя и тя роди живо момиченце. И сега ние те молим тези дрехи по същия начин да ги осветиш. И когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на болните, освети болните, окусни ги с Твоя Дух и очисти сърцата им, очисти душите им, очисти духовете им и направи ги да приемат Святия Божий Дух. А болестните и зли духове, като се съединяваме с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, ви заповядваме. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог ви определил място. И се връщайте и не отреждайте други души. Амин. Амин. Само едно нещо ще кажа. Каза, поне касай тебе, брат. Който иска да разговаря с брат Петър, да не звъни, а да му пише съобщение по телефона. Който има компютър на Skype. А, и Skype. Но, те е Skype. Обаче, не всички работят с Skype. Значи на линията. Много благодаря. Трябва да справя, брати и сестри, защото от нощи говорих с... Аз не ги обвинявам тия хора от Ямбол, от селата там.
Молите за внучката ми, утре има изпит. За какви ли не работи ме държат и през нощта е тук цялата ми глава гори. Не може, заставам тук 2 часа вечерно време, не може да се говори то. И затова Бог ме предупреди да хвърля телефона, да го взема и да го хвърля. И сега ще дам един пример за Тимчо и Новчето. Новчето сънувала сън, че както държи телефона и го гледа, и си гледа там разни работи, една ръка удра телефона и той пада и се чупи. Това е сън. На другия ден навежда се некъде, не знам къде се е навела, телефона пада отгоре и се чупа. Какво означава това? Тия телефони, разберете, вътре в тия телефони има разни картинки, разни сцени. Някой ми казва, брат Петре, както пишех на дъщеря си или на майка си лека нощ и разни картинки, изведнъж ми се появяват сексуални картини. Аз не ги искам, ама те са там в тия телефони. Като ги държите, те са вътре. Тия телефони. А и тук, извинявайте, но аз ви казах сега, че се чува, когато точно има голяма благодат, дърм, телефоните ви звънат. Не може, с другите църкви на вратата има телефон и задраскан. Изключете телефони. Когато се намирате в храма, когато сте в Александър Невски или на Бачо Киров, където и да сте, изключвайте телефони. Пазете се. Добре, каза и брат Пан. Само да ви кажа, един мой роднин са го подслушвали по смартфон. Така че не само стационарните телефони се подслушват и смартфоните. Той ми каза, чул ги как затвориха, спряха, изключиха запис. Записват и по мобилните телефони. А няма какво да ми подслушат. Това, което ние го говорим, е тук Давона го казва. Ние го казвам, ние това говорим и това разсъждаваме и за това си говорим. Няма. Но все ги е страх да не правим някаква конспирация, да сваляме правителството и ние тук с брат Панчо и с брат Христо ще правим конспирации. Нали? Но те слухтат. Я казвам ви, това аз усещам, когато ми се обади някой се чува троп и изведнъж силата на телефона штрак и се намали. Значи включва се още един. Сега извинявайте, една сестра, София се казваше, работеше в телефонната палата. Брат Петре, обаждат ми се от полицията и казват, включи ни телефона на Петър Велев. И аз го включвам. Аз не мога да не го включа. Аз съм задължена да ти включа телефона, но да не ме издадеш, защото ще ме ликвидира. Работи в телефонната палата, София се казва. И я казвам, защото Бог да я прости, тя почина. Тя почина. И аз те включвам. И те те слушат. И ти говориш по телефона и МВР те слушат. Полицаите. Не полицаите, на едно време милиционерите. Ама те са същите и сега. Така че слушайте каквото искате, но имайте предвид, че по телефона могат да ни ликвидират. Сега този, дето почина преди брат Павел, дето тепте е засекал, дето почина... Ники с деца. Ники. Обажда ми се Ники по телефона. И аз имам, кой на телефона, Ники еди кой си, и изведнъж удар тук върху главата. Джър и все едно му удариха по главата. Все едно му удариха с брат върху главата. Обадих се на моята лекарка, тя дойде, заведе ми преди невролог и му разказвам цялата история. И той вади тук от джобчето едни хапчета и казва, по четвъртинка ще взимаш от тия, ще се оправиш. Опитали са да те ликвидират. Разберете го. Техниката сега е толкова напреднала, че е така. Ще те облъчат. Но Господ да ги смъмне, тия, които се занимават сега се. А ако нещо се интересува, да питат, да дойдат и да кажат, вие с какво се занимавате там.
проповядваме Евангелие. Да ви подари по една Библия. Четете и се просвещавайте. И така. Ама вие се молите за евреите. Ви молиме се, защото евреите, чрез тях е дошло благословението на християните. Чрез тях е дошло благословението на християните. И затова, извинявайте, че ме подсещат, сега си подсещам, за той пастир Ораден, който говори, говори нещо, което направо е лъжа за кръвта на Исус. Първите християни, като сложили Господната трапеза, вярвали, че това са символи. Обаче един католически свещеник решил католическия свещеник да въведе такова правило, че това е кръвта на Исус. Верно ли това? Пълна лъжа. Пълна лъжа. Сега католическия свещеник ли казва, или Исус казва в 6 глава от Йоанна. Това е моята кръв. Това е моята кръв, която за вас се пролива. Който яде от моето тяло и пие от моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкреса в съдния ден. Католическият свещеник ни го каза пастиру. Ели го казва Господ Исус Христос. Ели го казва Исус. И ето, Бог да ни опази от такива проповедници. И защо настоява той да не се приема като Христова кръв? Защо? Ами защото в него е духа на Антихриста, бе, братя. Ами Антихриста не иска ние да се спасяваме. Антихриста не иска Господ да ни пази. Кръвта на Исус има някаква песен. Димчо ще ни изпее. При вида на кръвта. При вида на кръвта. Да. Това е кръвта на Исус ни пази. Символите не могат да ни опазят. Запомнете го, каза и пастир Чудота. Така, за трудещите се. Всички, които се трудят, произвеждат блага. Блага, да, и дават на жътва с много комбайни. Понеже България е една от най-големите производители на жито. След Украина и Русия, България е с най-голямото стопанство по отношение на житни култури. Има по-големи от тях, но да не говорим за това. Престъпниците няма да устоят в съда, ако не се покаят. Всяко престъпление ще бъде разкрито. Ние миналия път говорим. Исус знае мислите ни. Исус знае какво мислиме, когато идваме тук на църква. И какво кроиме. Какво мислим да правим. Той знае думите ни. Той знае какво разсъждаваме върху леглата си. Какво мислим, какво разсъждаваме. Той знае абсолютно всичко. Той не може да бъде излъган. И в съдния ден ще отговаряме не само за делата си, не само за думите си, но ще отговаряме и за мислите си. Какво мислехме ние за той и за оне? Дали в селя си не го кълнехме? Казвай, Панчо. Ако народът не повярва на истината от Бога, ще бъде подхвърлен на лъжлив ум от самия него, от Бога. За Израел. Израел ще бъде възстановен такъв какъвто си беше, но в усилно време. За Гергана и нейните деца виждам едно малко стадо от овчици с пастир. Тя трябва там да си намери църква, но какво да кажа за тая църква, където е поканила пастирите, когато Ирослав е бил болен, да дойдат да го помажат и те са отказали. И те не са отишли. Моля ви се, кажете ми, какви са тия пастири. И аз питам, има ли такъв православен или католически свещеник, който да му кажат, един човек умира, може да дойдете да го помажете, и той да каже, няма да го, той не е от нашите. Той не е от нашите. Ще дойде и ще го помаже. А няма работа сега при тия важни пастири. Да си намери някои смирени там, някое малко стадо, да се събира с християни, които верно и точно проповядват Божието Слово. Тези, които ни мразят, обичайте ги. Обичайте враговете си.
за Христо. Виждам го да свири на голям духов инструмент. Духов не е инструмент. Туба, обаче пак е с голяма фония. Така, за Данчо. Виждам един самолет, едномоторен, който се готви да излети. Завърта перката на двигателя. Така, за дрехите. Виждам заря. И освен това виждам венец от цветя. Бог да ви благослови. Амин. Амин. Това виждам, това ви казвам. Както се молех за Креси, изведнъж пред мене виждам един елен с големи рога. Изправи се едно такова, като 2-3 метра и стои така. И това виждам. Ако някой има откровение, тълкование да обърне внимание на сестра Розалия и на нейния дом, за да може той враг да се махне от дома им. Защото той, аз знам, че елените не ги мрази. Не са жестоки, не си говорете там с Данчо, но и чакайте малко. Добре, ако има някой и му идва нещо на ум, казвайте. Починалите не знаеме какво става. Не сме сигурни. Едни говорят така, други говорят иначе. Едно знаеме. Вярвам на това, което казва папа Франциск. След като детето се роди, на следващия ден то започва да умира. Ден след ден се приближава до смъртта. И всеки ден, всеки един от нас умира и се доближава до смъртта. И когато дойде тоя ден, ако човекът е християнин, ако е вярващ, ако са му простени греховете, той не умира, той преминава. Но ако е безбожник и ако е богохулник и е похулил Божия дух, той умира. Това е смъртта. А аз сънувах сън. Аз вярвам, че това е Бог, но така ми се дава в съна, че съм малко момченце, и отивам при баща ми и той седи, едни хора така стоят при него и той седи на едно место, но много красив така и много силен. Той наистина беше здрав, баща ми силен, но така го виждам и ми пита, какво искаш? Искам смърт на смъртта. Искам смърт на смъртта. И хората казаха, искам да унищожиш смъртта. Това е моето желание. Смъртта да бъде унищожена. Ще бъде ли унищожена? Ще бъде. Смъртта иде по гълът. Ще бъде. При възкресението смъртта ще бъде унищожена. Това трябва да искаме. Да искаме Господ да ни оживи, да няма смърт и да няма бедствия. Айде да чуем, не сме пяли, не сме. 82-а Милият спас на кръста умря, за да изкупите под греха. Грешниче, вярвай, вярвай това, за да замине твоята врата, привида на кръвта. Привида на кръвта, привида на кръвта, ще замина с твоята врата. Ако си паднал ниско в калта, не се отчаивай без покръвта. С вяра дигни очи към Христа, той ще замине твоята врата, привида на кръвта, привида на кръвта, привида на кръвта, ще замина с твоята врата. Страшен бой,
него така, той ще замине твоята врата, привида на кръвта, привида на кръвта, привида на кръвта, ще замина твоята врата, той е защита и канара от всяка буря и от беда. Скри се в него от сатана, за да отмине твоята врата, привида на кръвта, привида на кръвта, привида на кръвта, ще замина с твоята врата. Съд наближава, си ще са там, който отхвърлил, който презрял. Грешниче, бързай, бягай Христа, за да замине твоята врата, привида на кръвта, привида на кръвта, привида на кръвта, ще замина с твоята врата. О, чудна милост, чудна любов, той да спасява, си е готов. Дай му сърцето си от сега и Бог ще мине твоята врата, привида на кръвта, привида на кръвта, привида на кръвта, ще замина с твоята врата. 361 песен. О Господи, ти помогни! Кога ме заплаща тъги бури глад и врагът ми шепне, върни се назад, макар мрачен път я опитал съм аз, че облаци чезна чрез вяра Бога. О Господи, ти помогни.
Искате ли? Да. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. От сърце прощавам. От сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трети и четвърта рода. До трети и четвърта рода. Но се отричам и не одобрявам греховете им. Но се отричам и не одобрявам греховете им. Престъпленията им. Престъпленията им. Неправдите им. Неправдите им. Пороците им. Пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото ти, когато увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви. Ако срещу мен си изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Заклевания. Заклевания. Прокоби. Прокоби. Магьосничества. Магьосничества. Моля те да ги унищожиш. Моля те да ги унищожиш. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И моля те. И моля те. Унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в българския народ. Унищожи делата на дявола в българския народ. Ние се отричаме от Сатана. Ние се отричаме от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъже пророка. От духа на лъже пророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. С Твоите свети. С Твоите свети. С Твоите ангели. С Твоите ангели. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля.
Освободи духа ми! Освободи духа ми! От всякаква сатанинска заблуда! От всякаква сатанинска заблуда! От всякакво окултно влияние! От всякакво окултно влияние! Спаси душата ми! Спаси душата ми! Изцели тялото ми! Изцели тялото ми! От всяка болест! От всяка болест! И от всяка немощ! И от всяка немощ! Благодаря ти, че ме приемаш! Благодаря ти, че ме приемаш! Благодаря ти, че ме освобождаваш! Благодаря ти, че ме освобождаваш! Благодаря ти, че ме изцеляваш! Благодаря ти, че ме изцеляваш! Благодаря ти, че ме спасяваш! Благодаря ти, че ме спасяваш! Слава да бъде на името ти! Слава да бъде на името ти! Амин! Амин! И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин! С домовете ни. Амин! С родовете ни. Амин! С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин! Град София. Амин! В цяла България. Амин! И по целия свят. Амин! От сега и до века. Амин! Амин!